Здравейте, аз съм Христо и днес ще ви покажа как да си направите такава лего зомби барикада. 6 полета. Така, сега ще ви разкажа как да я направите. Така. Първо, ще ви трябва една такава част и една такава част и правите така. Същото го правите още един път с други две такива части. Сега ще ви трябва една такава част, плъскаща се. Така. И сега просто прибавяте другите части. Качате с белите нагоре. Сега ще ви трябва една черна част, 6 полета. И я слагате така отдолу. Ето така. Сега ще ви трябва плъчка 4 на 6 и слагате барикадата. А сега аз ще взема моето лего зомби и моят човек който се брани срещу зомбитата. Ще ги сложа ето така човека. А зомбито на една такава плочка. И с две такива части. Закрепяме така една с друга. Така. Сега и зомбито. Ciao!